Мария, пак с кучето да вдигна лелия, пак с пипера да поръся филия от хляба чер. Детство мое за мен така е важно, щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън. Пак филмручето ръжди в петак да скрия, пак с кучето да вдигна лелия, всеки ден по една дяволия да е от мен. Колеги, светнете светлината в студиото, ако обичате. Готови ли сме? 20 секунди до ефир. Пак закъсняваме. Не закъсняваме, защото има 20 секунди. Дайте ми новините тогава. Моля... Изчакайте малко. Дайте ми. Сега ще ви ги дам. Значи и вие закъснявате. Така. Не е необходимо, има 20 секунди. По-добре прегледайте дали всичко е наред. Зеления екран точно зад мен ли? Така. Микрофона работи ли? Проба, работят ли микрофоните? Двете камери. Добре, ще получи ли? Ето ви новините. Така, 10 секунди до начало. Готов ли сте? Готов съм. 5, 4, 3, 2, 1, вие. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с информационната емисия Света днес. Ще ви представим актуалните събития на планетата Земя за 12 юни 2015 година. Ето и акцентите. Рекорден брой военни конфликти по света. Единственият незасегнат континент е Антарктида. Фалити на водещи световни банки. Задава се нова голяма икономическа криза. 50 от общо 51 щата на Америка се предвижда въвеждането на задължително носене на оръжие. Промените се мотивират с безопасността на гражданите. Връщаме се при вас след малко с подробностите. Колега, вие ли сте писали акцентите на новините? Да, аз. Така, а не запомнихте ли, че се разбрахме? В първите 3 акцента винаги да има поне една положителна новина. Да, колега, разбирам, но днес не успях да открия нито една положителна новина. Нито една положителна новина в целия свят, така ли? Ами като не сте открили днеска, сега ще откриете в паузата. Имате 15-20 секунди, откриете една положителна новина, ще започнем подробностите с нея. Добре, ето тук има една. Астрономи изчислиха, че вероятността за сблъсък с астероид в следващите 50 години е достигнала до 50%. И кое е положителното на тази новина, колега? Ами има 50% вероятност астероида да не удари Земята. Прекрасно чувство за хумор. Сега, сериозно, потърсете една положителна новина, не се шегувайте. Добре, ето тук има още една. Добре, темповете на раждаемостта в световен мащаб се увеличават с 15% годишно. Добре, това е добра новина. Момент, чакайте, има продължение. Високата раждаемост води и до рязко увеличаване на глада и крайната бедност, около 40% в световен мащаб. Значи това не е положителна новина. Намерете една положителна. Добре, търся.
Тук в раздел регионални новини май има една. Излизайте от сега на камерите, излезте след малко ще... Кажете тихо, аз ще ви чуя, кажете. Детска градина Мир в град Пловдив навършва 50 години. Не ви чувам, слушалката ми не работи, повторете я пак. Детска градина Мир в град Пловдив навършва 50 години. Не ви чувам, по-бързо. Детска градина Мир в град Пловдив навършва 50 години. Разбрах. Кой? 5, 4, 3, 2, 1, вие сте. Детска градина Мир в град Пловдив навършва 50 години. Колега, какво става? Внимавайте, толкова удар! Внимавайте! Пускайте се в мен! Колега! Какво става, колега? Не знам! Вие сте редактор! Чакайте се! Колеги, в ефир ли сме? Колеги, в ефир ли сме? Да. Колега, от всякъде валят извънредни новини. Явно казването на глас на тази прекрасна новина създаде поредица от нови събития. Ето, прочетете новите акценти. Ето ги. С голямо удоволствие, колега. Моля, пребройте до началото на ефира за операторите. Моля ви за операторите. Готови ли сте? Да. 5, 4, 3, 2, 1, вие сте. Кореспондентите ни по целия свят съобщават за прекратяването на военни действия в много от горещите конфликтни точки. Политици от най-висок ранг преговарят за въвеждане на нов световен ред. Учени от цял свят дискутират настъпването на нова ера. Ерата на децата. А сега, нека директно да се включим от мястото на събитието, което задейства поредицата от невероятни приятни събития по цялата земя. А именно началото на празничния концерт по случай 50-годишния рожден ден на детска градина Мир от град Пловдив. Начало, в което са се включили всички деца от детската градина. Ще имаме възможност да чуем и директора на детската градина, госпожа Йорданка Начева. Колеги, нека да се пренесем на мястото на събитието. Уважаеми гости, колеги, родители, добре дошли на празничния концерт, посветен на 50 години целодневна детска градина Мир. За нас, екипа на детска градина Мир, е чест и гордост да сме част от живота ви. Знаем колко е важно спокойни да посрещате предизвикателствата на ежедневието, знаейки, че децата ви са в добри ръце, които галят, прегръщат, подкрепят и размахват пръст, когато е нужно. Знаем цената на детския смях, на цветето в малките ръчички, на блясъка в очите след труден успех, на охлузиното коляно и на щупената играчка, на несъзнателната обида и на осъзнатото извинявай. И всеки ден сме благодарни за това, че сме част от израстването, от вълшебната приказка на детството. Благословени да правим малки неща с голяма любов, както казва майка Тереза. И така вече 50 години. А сега с удоволствие искам да представя и гостите на днешното тържество. Господин Димитър Колев, кмет на район Западен. Госпожа Нонка Симеонова, заместник кмет район Западен. Госпожа Веселина Балджиева, началник отдел образование район Западен. Госпожа Сотирова, експерт отдел образование, община Пловдив. Госпожа Добринка Минева, старши експерт предучилищно възпитание и подготовка. Бивши колеги, учители на детска градина Мир, колеги, директори и много родители. А сега моля на сцената да заповяда кмета на район Западен, господин Димитър Колев.
Уважаеми господин Колев, като ви поздравявам с 50 годишния юбилей на детска градина Мир, изказвам нашата признателност и уважение за всичко, което правите за нашите деца, за децата на детска градина Мир и за децата на район Западен. Благодаря ви много за най-големия подарък, който получаваме по случай рождения ден на детската градина. Новата сграда на детска градина Мир с капацитет 200 деца. Построена и оборудвана по най-новите европейски стандарти. В знак на признателност ви поднасям този юбилеен знак 50 години целодневна детска градина Мир. Здравейте от мен, благодаря на госпожа Начева. 11 юни 1965 година. Това е датата, когато ЦДГ Мир отваря врати. Днес, 50 години по-късно, 2015 резултатът е следния. Над 1500 възпитаника на ЦДГ Мир. Честит празник, честит юбилей. Поводът наистина е голям. Аз също искам да дам един специален знак. Това е почетният знак на район Западен, който се връчва на вас по повод вашия юбилей. Честито! А наистина най-големият подарък ще го получите в септември месец, когато открием новата детска градина. Тя е почти готова, така че очакваме наистина всички вас да я видим там и да отворим врати в септември месец. Благодаря ви много. А сега нека празника да започне. Приятно гледане на всички!
А сега продължаваме нашата емисия с интересни факти от областта на етнографията, науката, която изучава обичаите на хората по света. Италиански етнографи са установили, че името на танца тарантела произхожда от умалителното име на паяка тарантула. Според легендите, най-ефективното противодействие на ухапване от тарантула са всъщност енергичните и ритмични движения на танца тарантела. Танците се отразяват добре и на тялото, и на духа. Млади изследователи на традициите ще ви покажат как се танцува автентичният танц тарантела, но разбира се не за лечение, а за забавление. Имаме ли връзка с Италия? Добре, да не губим време, готови сме. Включваме се директно от Италия с една енергична тарантела. Моля видео. ще ви покажем уникални кадри на съвсем истински, красиви феи и криви елфи, за да се убедите и вие възрастните, че има и други приказни светове, за които децата много отдавна знаят. Преместваме се в магическата гора.